всички хубави картини са изключително ценни. Айде на бас на 5 лева, че не знаеш кой художник е рисувал тази картина. Брече да ме пробва. Ти ми дай тия 5 лева да ти покажа образа на Иван Милев. То на 5 лева е неговия образ, бе. Той е рисувал в стил анасон. Не в стил анасон, брачет. В стил сесесион. Иван Милев. Гадолар. Иван Милев е роден на 18 февруари 1897 година в семейството на казанлъшкия даскал Милю Лалев. Той е един от най-ярките български художници, който рисува в стил сесесион. Характерни особености на този стил е, че е много декоративен, орнаментът придобива изключително значение, линията играе много важна роля, формата често се изгражда плоскостно. След като завършва гимназия в родния си Казанлък, се записва да учи в Държавната художествена академия в София и специализира в декоративния отдел. Иван Милев умира едва на 29 години, но оставя едно изключително интересно и самобитно творчество, в което по уникален начин съчетава модерния за времето си европейски стил сесесион с български народни сюжети и иконописта. Милев е един от големите майстори на темпралната и акварелна техника в българското изобразително изкуство. Сюжетите му са изцяло български, вдъхновени от нашия фолклор и обичаи. Платната му имат много модерно и в същото време традиционно звучение. Картината Гадолар е много типична за неговото творчество. Иван Милев отрежда на този персонаж знакова функция. В картината той е инакомислещият, посветеният в тайните на моженето, различният от множеството артист – свирач. Градското или по-скоро общочовешкото присъствие в образа е подсказано от приказната мантия, с която обикновено е наметнат гадоларят на Милев и която издава произхода му на духовен аристократ. Видя ли? Вече си имаме и шал в стил сесесион. От една страна сюжетната линия и атмосферата се гради на народния дух, на народните приказки, песни и легенди, мистиката на народните обреди, православната вяра и молитвите, любовното обричане. От друга страна тя е нарисувана в модерния декоративен стил на епохата, в която живее творецът – сесесион. Иван Милев, голям художник. Тази картина се казва Гадолар. Негови картини има в Казанлък, Пловдив, Варна, Бургас, София естествено. Да отидем до Казанлък, до родното му място, нали така? И да си наберем рози. Айде!